Представете си, че България върви към историческо решение. Страна, която винаги е била известна със своето желание да запази своята независимост, сега е на път да направи голяма стъпка – преминаване към еврото. Но това не е просто икономическа стъпка, това е културна и политическа промяна, която ще окаже влияние върху живота на всеки българин. И как реагират хората на тази идея? България е част от Европейския съюз от 2007 година, но от самото начало не се възприема идеята за еврото като нещо, което ще бъде лесно прието. Страната се сблъсква с икономически кризи, проблеми с инфлацията и вътрешни политически напрежения. Много българи се чувстват неудобно от идеята да заменят родната си валута, лева, с евро, което е символ на Европейския съюз и общата икономика на континента. Идеята да се въведе еврото в България не е нова. Още през 2019 година правителството обяви своето намерение да премине към еврото през 2024 година. Но нещата не се развиха така, както се очакваше. И въпреки че България спази много от икономическите критерии за приемане на еврото, страната среща сериозни съпротиви. Протестите в страната започват да набират сила. Хиляди хора излизат на улиците в различни градове, протестирайки срещу идеята за въвеждане на еврото. Те не искат да се откажат от своята национална валута и чувстват, че това ще бъде краят на финансовата им независимост. Но не всички са против. Подкрепата за въвеждането на еврото идва от политическите и икономическите кръгове, които вярват, че това ще доведе до стабилност на българската икономика и ще открие нови възможности за развитие. Но въпросът остава, как ще се отрази това на обикновените хора? Как те ще се справят с новата валута? Ще доведе ли преминаването към еврото до социални и икономически проблеми? Една от основните причини за протеста е страхът от повишаване на цените. Българи, които все още помнят драстичните увеличения на цените през 1997 година, когато страната премина към лева, се страхуват, че нещата ще се повторят. Те се опасяват, че при преминаване към еврото цените на стоките и услугите ще скочат, а доходите им няма да се увеличат в същото време. Друг проблем, който вълнува хората, е възможната загуба на икономическа независимост. Мнозина вярват, че с приемането на еврото страната ще бъде подложена на още повече икономическо влияние от страна на Европейския съюз и международни финансови институции. За тях еврото не е символ на прогрес и стабилност, а на ограничаване на суверенитета. Това, което правителството не може да игнорира, е реакцията на протестиращите. Стотици хиляди излизат на улиците, настоявайки за спиране на процеса на приемане на еврото. Протестите не се ограничават само до София. Те обхващат цялата страна, като изразяват гнева и недоволството на хората, които не вярват в благоприятното въздействие на еврото върху икономиката на България. Но това не е единственото предизвикателство. Как ще реагират бизнесите, ако се въведе еврото? Българските предприемачи и малките бизнеси се опасяват, че преминаването към новата валута ще създаде нови предизвикателства. Преходът от лева към евро ще изисква не само подмяна на валутата в банките, но и сериозни промени в икономическите процеси и инфраструктурата. От една страна, някои експерти твърдят, че еврото ще доведе до стабилност и по-ниски лихвени проценти, което ще улесни бизнеса да получава кредити. От друга страна, обаче, има тези, които смятат, че новата валута ще доведе до по-високи разходи за компаниите и ще увеличи инфлацията, което ще намали покупателната способност на хората. Какво прави правителството, за да обясни тези предизвикателства на хората? Министрите провеждат срещи с различни групи, организират конференции и публикуват анализи, които показват положителните аспекти от въвеждането на еврото. Те обещават, че цените няма да се увеличат драматично и че инфлацията ще бъде под контрол. Но как ще се справят обикновените българи с реалността? Ще се почувстват ли те засегнати от новата валута? Много от протестиращите обаче не вярват на тези уверения. Те твърдят, че политиците се опитват да скрият истинските последици от преминаването към еврото и че ще бъдат виновни за бъдещи икономически катастрофи. Това създава много напрежение в обществото и поставя под въпрос възможността за мирен преход към новата валута. Какво ще се случи с всички тези хора, които се съпротивляват на промените? Ще успее ли правителството да прокара въвеждането на еврото, въпреки че значителна част от обществото е против?
И как ще се отрази това на бъдещето на България и на отношенията и кратко с Европейския съюз? Ситуацията с въвеждането на еврото в България не само, че не се успокоява, а напротив, нараства все повече напрежението. Протестите се превръщат в нещо много по-голямо, отколкото първоначално се е очаквало. Това вече не са просто хора, които изразяват своето недоволство на улицата. Сега се виждат улични сблъсъци между протестиращи и полиция, разгорещени дебати по телевизиите и в социалните мрежи. Никой не иска да губи своето ежедневие, да види как всички тези години, през които България се е борила за своята независимост и икономическа стабилност, да отидат по дяволите. Мнозина вярват, че с еврото ще се изгуби всичко, което е постигнато през последните десетилетия. Дори най-скептичните и тези, които в началото подкрепяха еврото, започват да се колебаят. Възниква въпросът, може ли тази стъпка да унищожи българската икономика? Протестите стават все по-жестоки. Протестиращите запалват знамена на ЕС, хвърлят камъни по правителствените сгради, а в столицата се чуват звуци на сирени и вой на автомобили. Полицията е изправена пред сериозни трудности, като ситуацията се изостря с всеки изминал ден. Но това е само началото на нещо още по-голямо. Докато правителството настоява, че преминаването към еврото ще доведе до по-ниска инфлация и по-стабилна икономика, хората започват да виждат как същите тези обещания започват да се провалят. Цените на стоките и услугите започват да растат с бързи темпове, а малките и средни предприятия започват да се чувстват все по-притиснати. Много от тях се затварят, а безработицата нараства, което води до още по-голямо напрежение сред населението. Това не е само икономически проблем. Хората започват да се чувстват като предадени. За тях еврото вече не е просто валута, а символ на предателство от страна на управляващите. Как може правителството да ни принуждава да приемем нещо, което ще ни унищожи, това е въпросът, който все повече хора си задават. Когато на улицата се появяват хора от всякакви възрасти и млади, стари, бизнесмени и пенсионери, всичките започват да говорят за едно и също – еврото е път към края. Няма място за компромиси. Те вече не искат да бъдат част от проекта, в който те не вярват. Няма да се примирят с нещо, което може да ги доведе до икономическа катастрофа. Това, което правителството не може да игнорира, е яростта на обикновените хора. Протестите не спират. Те се разширяват, като все повече малки общности се присъединяват към тях. По телевизията вече не се говори само за икономически ползи. Всички тези критики и протести започват да формират обществено мнение, което не може да бъде пренебрегнато. И тук идва голямото разкритие. Докато правителството уверява, че всичко е наред, един от ключовите министри неволно признава нещо, което всички знаеха, но не бяха готови да чуят. Преминаването към еврото може да е било не само икономическа стъпка, но и политически ход, за да се засили властта на Европейския съюз в България. Това е като взрив, който разтърсва обществото. Хората започват да се чувстват още по-изолирани, като част от голяма игра, която няма нищо общо с техните интереси. Те виждат в еврото не само загуба на финансов суверенитет, но и на политическа свобода. Страната им вече няма да може да взима самостоятелни решения, защото ще бъде вързана към Европейския съюз по начини, които не са били обяснени на обикновените хора. Дълбокото разделение, което започва да се усеща, не може да бъде игнорирано. Няма повече за или против. Това вече не е въпрос на идеология. Това е въпрос на оцеляване. Кой ще плати цената за тези икономически експерименти? Народът или правителството? Но всичко е по-лошо, отколкото се е очаквало. Правителството е изправено пред колапс, а протестите стават все по-организирани и по-агресивни. Въпросите не са само икономически вече. Това е въпрос за национално достоинство. България не иска да бъде част от една голяма, безлична система, която решава съдбата на всеки неин гражданин, без да се вслушва в гласовете на тези, които живеят тук. И така, въпросът остава, ще успее ли България да се справи с този исторически момент? Ще бъде ли еврото спасението или ще се окаже последната капка, която ще доведе до още по-голямо разединение и социален колапс? Ще се запази ли българската идентичност, или ще бъде погълната от новата валута? Никога не е било по-важно да вземем позиция. Какво мислите вие?
Можете ли да си представите как ще се чувствате с еврото? Оставете коментарите си долу и не забравяйте да се абонирате за канала, за да разберете какво ще се случи по-нататък.